Здравейте, приятели! Аз съм Ицо. Аз съм Иван, а вие сте с черпаците. Иване, днес какво ще приготвим? Днес ще направим една класика птичи гнезда от кайма. Да започваме. Стартираме рецептата с овкусяването на каймата. Ще сложим галета, едно яйчице, ще нарежем магданоз и пресен лук, като ползваме само бялата част. Ще овкусим с ронена чубрица, кимьон и черен пипер. Да започваме. Започваме овкусяването на каймата с бялата част на лука, както каза Ицето. Добавяме го към каймичката и продължаваме с магданоз. Добавяме и магданоза и продължаваме с сухите подправки. Както се разбрахме, слагаме чубричка ронена. Нейният аромат е превъзходен, но не прекалявайте, говорили сме вече за това. Черен пипер. Тук е въпрос на вкус. И разбира се, кимьонче. Сега добавяме галетата. Едно яйчице. И това е. Сега следва разбъркване, оформяне на гнезда и печене. Умесваме си хубаво каймичката. Каймата вече ни е добре умесена и е време Иван да оформи нашите гнезда. И така разделихме каймата на 4 равни части, от които ще си оформим гнездата. Навлажнете предварително ръчичките с водичка, за да не полепва каймата. Не използвайте олио. Ето по този начин. Издърпвайте и притискайте в краищата, за да се получи гнезденце. Имайте предвид, че при термичната обработка каймата се свива, разбира се. А след това все пак трябва да сложим краставички, чушки и яйчице. Или така наречената наша плънка. Ето това гнезденце, мисля, че е готово и го слагаме в предварително намаслената вичка с слънчогледово олио. И ето така вече оформените ни гнезда отиват във фурната за около 20 минути на 180-200 градуса. И така 20 минути по-късно нашите гнезда са готови. Каймата се посви повече отколкото очаквахме, но мисля, че няма да е проблем. Възможно е да се случи и на вас. Сега е време да ги напълним, да чукнем по едно яйчице и да ги върнем обратно във фурната. Продължаваме с рязането на краставичките. Продължаваме с чушките. Накрая чукваме по едно яйце във всяко гнезденце. Дори да изтече малко белтък отстрани, не е проблем. Въпросът е жълтъка да стои в центъра, за да е по-красиво. Сега подправяме с сол,
червен пипер и връщаме във фурната за 10 на минутки. Ванчо дойде за най-хубавата част, презентацията. Вече прихвърлих в чинийките по едно гнездо. Мисля, че този процес от това в чиния няма да е много интересен да го заснемем. От тук какво следва? Сега ще си направим нещо красиво и така като притурка към гнезденцата, свежичко и красиво. Една листна салатка, микс от листенца, бейби спанак, рукола и прочее, няма значение. Ето така в тези купички се щипваме и си слагаме. Приготвили сме си един приятен дресинг, който се състои от зехтин, лимонов сок 1:1, сол, блендираме и ето го и дресинга, който се получава. Заливаме салатката. Това наистина е една много свежа, много приятна притурка към гнездата. Подходящо за кайма. Може да си украсите, разбира се, и с по едно магданосче. И да ви е сладко. Ако рецептата ви е харесала, Абонирайте се за канала и дайте един лайк. до нови срещи! До нови срещи. Каркорам ме ти! Ай, док не съм се разкаркорил на цяло, че тогава не мога да завършим. Отиде коне в раката, ако рецептата ви е харесала, помогнете Ницо да се изправи и дайте един лайк. До нови срещи! Че се сурнах. Подхознах се. Ей тук ма схвана, и не знам какво. Кому е на гнездото? Ти по-хубаво гнездо виждал ли си? Да, от щъркилово. Щъркилите имат. Щъркилите какви са хубави. Щъркилите имат. Направи като на щъркило. Ама те са професионалисти, бе, човек. Ми ти къв си? Аз не съм щъркил. Аз ги правя, не ги нося. Добре.